Ветър отпразнува завръщането си в елита с победа над Спартак Плевен на стадион Ивайло. Болярите си осигуриха три кръга преди края на сезона. Участие в първа лига и психически освободени зарадваха феновете си с пореден успех. Срещата започва очаквано с домакински натиск. В 13-та минута Евгений Илиев центрира отдясно и Дани Младенов с глава стрелен, но в ръцете на вратаря. 4 минути по-късно беше отсъден и наказателен удар. Крум Стоянов пробва реакцията на Цинцарски от малък ъгъл, но вратаря на Спартак беше на позиция. Минута след тази ситуация пред Етър си откри още една възможност от корнер. Крум Стоянов центрира на главата на Ангелов, но и той не успя да отбележи. В 20-та минута двойно подаване между Мартин Тошев и Мартин Моран не беше завършено успешно, като първо удара на Тошев беше отразен, след това добавката на Моран беше над вратата. В края на полувремето отново Крум Стоянов и Олег Димитров този път пробваха директна стрелба без успех, като преди това Тошев не успя да нанесе удар по топката, центрирана от Дани Младенов. При нулево равенство започна втората част, като 3 минути след подновяването на играта гостите от Плевен можеха да открият резултата. След като Васил Шопов беше изведен с прехвърлящ пас, но удара му от въздуха беше отразен от Славков. 6 минути по-късно последва още едно воле, този път на Карамфилов, но и тук шанса не беше на страната на Спартак. Великотърновци реагираха като ожилени и последва солова акция на Алехандро, завършила с точен удар и открита сметка в полза на Етър. Плевенчани успяха да отвърнат с акция от ляво на Макавеев, който опита центриране. Топката беше засечена от Валери Христов и той за малко не си отбеляза автогол, като тук гредата помогна на болярите. А шансът отново беше на страната на виолетовите, прието тази ситуация. Цинцарски изнесе топката, подавайки към играч в отбраната на Спартак, но Мартин Моран беше по-бърз, открадна топката и отбеляза втори гол за домакините. Етър продължи да демонстрира добра игра в отбрана. Тук с дълъг пас Мартин Тошев беше изведен на контраакция. Виждайки, че е сам, той проби отдясно, надбяга отбраната и беше фаулиран за дуспа. Самият Тошев се нагърби да изпълни наказателния удар и не сбърка, за да направи резултата класически. Болярите продължиха да се забавляват на свой терен. 10 минути преди края на матча Личев пропусна на два пъти да вкара четвърто попадение, а в самия край на матча Алехандро и след това Олег Димитров записаха още два чисти удара по посока на вратата на гостите. Краен резултат Етър Спартак Плевен 3-0. Това матч отмина, затворихме го идеално, нали, през второто по време, 3-0, мисля, че пред наша публика получи се хубав празник и благодарности, нали, винаги за момчетата, те са главните виновници за това нещо и тази прекрасна публика, дано така в А-група я видиме, нали, и да е много по-многобройна. Поздравления за целия град, за цялата община, мисля, че заслужават А-група, И дано представянето ни там също да бъде така подобаващо, както беше в втория ешелон.